Здравейте, аз съм Трифон, правя круасани и съм участник в Music Idol. Какво беше? Занимавам се с това от 7 години. Много често, докато правя круасани, си пее Майкъл Джаксън. Сега ще ви обясня как се прави един круасан. Това е най-яката музика за правене на круасани. Първо, тестото се реже. От 10 години слушам Майкъл Джаксън. Тегли се на кантар. За мен това е краля на поп-музиката, най-великият изпълнител. Минава на една машина, която се нарича ламинатор. Не съм се занимавал с музика, след което идва пекаря. Спокойно можете да бъдете сигурни, че аз съм Майкъл Джаксън на круасаните. Истински супер специалист. Опа, какво става? Това е следващия. Добре, Идейно беше. Ето е лунната походка. Кое? Лунната походка на Майкъл Джаксън. Харесваш и Майкъл Джаксън? Много, най-много. Той за мен е най-добре в света. В края на поп-музиката. А какво работиш? Какво работиш? Като сладкар работя. Правя круасани. Обожавам Майкъл Джаксън. Аз обожавам круасани с ягоди. се събра. И Елвис Пресли обожавам, след Майкъл Джаксън. Този човек е мой човек. Пееш ли нещо на твоя идол? Да. На Майкъл? Айде нещо сега. Били Джин. Били Джин. Били Джин. She was more like a bitter queen from a movie sign. She don't matter, but do you mean I am the one? On a dance, on the floor, and around. She told me ugly in a Billie Jean. As goes the sign, but heavy, heavy, as the dream being the one. The Billie Jean. Знаеш как се отваря това? Това хълцане ли е? Да, нещо такова. Нещо Ама такова. това е техника на пеене, да? Да. Ага, окей. Танци сега. Да бе, никакъв проблем. Ма пее едно време, нали? Чакай, не. Billie Jean. Така? I love her. She's just a girl. Comes the I am the one. The kiss not my son. The Billie Jeans. I love her. She's just a girl. Comes the I am the one. The kiss not my son. Great. Аз се въздържам от мен, защото трябва да гръмна. Ето да кажа колегите, аз съм с вас. Добре. Не те ли боли врата така от тия движения? Не, аз много съм тренирал. Много. За Искате ли? съжаление, малко не си съвършенен. Това е Music Idol. Ти трябва да си потресаещ айдол. Не добър, много Не добър. Ти си добър, а трябва да бъде страшно добър. Айде да репетирай още малко танци до година, ела. Това рамо вече може да се успокои, нали да? Да го забравим това рамо, Свърши, бе. Уважаемо което по жури, едно време ме съсипа. уважаемо жури, всичко аз добро, мисля, че вие до сте година. мазохисти. Чао! Да си жив и здрав от тук. От тук може да Довиждане. Айде. Не може ли още малко? Не, До година. може. Съжалявам. Всичко добро. I'm not alone. Защо така, бе? Защо? Еми, Не пречим на среща. не знам какво. Значи, пях, хем танцувах, което е много трудно. Това е много трудно да пееш и да танцуваш едновременно. Да. И после ми каза, че не съм бил съвършен като него. Трябва да бъде, това е музикал, трябва да бъде съвършен като него. Скъсък ли му, убиват ми желание. Ти убиват желание. Напротив, не. Напротив, ти трябва да не можеш Като ти скъсат, те те стимулират да станеш още по-добър. Тук смятам, че е абсолютно окей. Аз може такова не. Не се ядоса. Те не те разбират. И аз смятам, че те не Обаче разбират. България ще оцени, разбираш? Затова Коя ти е любимата си вам. стъпка? Сега кеф. двамата. Ето двамата си вам. Кое парче изпирате? Ти също знаеш парчето на Майкъл. Има не, той да избере. Ама той ще разреши ли да танцуваме? Всичко разрешавам. Your body's mine, I'll tell you right, just show your feet, and roll me like I'm being like you, and I call you file, and I hurt your mind, don't shoot you, show on, share on me, alright, I'm keeping you, ain't gonna break, just show your spirit, oh lady, I'm feeling you, just watch your mind. I know your game.
what you're about. But the seat's got the limit, and the place is the truth. Wanna be just nothing, just what you gotta do it. 'Cause I'm bad, show me a little bit, you know I'm bad, show me a little bit, you know I'm bad, show me a little bit. And the whole world has to ask right now, just to let you once again, who's bad? Цар си, според мен журито не Знаеш, че разбра. те направиха грешка, но България ще оцени. Може ли да се снимам с тебе? Да, разбира се.